Здравейте, готини! Днес се захващаме с поредната задачка, която споменах в предния епизод. Ще правим малко апгрейд на смукателния колектор на мотора. Нашия мотор е 1.9 TDI с код ALH. Това означава, че е роторна помпа и турбо с променлива геометрия. Колекторът, с който оригинално е оборудван нашия двигател, приятно флоува до към 160 коня, оттам нататък вече почва да се явява като рестрикция. Или поне така казват хората, които така повече от мен се занимават с това. Има решение на проблема. Това е колектор от 131, 150, 160 коня помпа дюза. Пак 1.9. И за да го монтираме, тук ни трябва всичко, което виждаме. Самия колектор, неговия CIGR, който е с бърза връзка. За да се вържеме на нашата тръба, която идва от интеркулера, ни трябва коляно, което от тази страна е бърза връзка, а от тази страна е на скоба. И съответно, тук имаме комбиниран клапан EGR плюс клапа за меко гасене, който много хора, които се занимават с засилване на тези двигатели, се така го отстраняват и слагат на негово място Race Pipe. Както се вижда, при нас EGR-а си е затапен. И искаме просто да си използваме клапата за меко гасене, поради проста причина, че е много некомфортно и неприятно гасне този двигател, ако нея няма. В момента, в който въртнеш ключа и спре нафтата, се разтриса като трактор. Когато клапата е има и работи, гасне почти като бензинова кола. Затова нея ще си я запаза и затова съм си взел колектора заедно с EGR-а. И това е цялата галимация. Имаме нова гарнитура за тук, оригинална. Опръстът, на който е между колектора и EGR-а, също е сменен с нов оригинален. Коляното го взехме втора употреба, ще караме с него колкото изкара. Все още се намират нови, около 130-140 лева е тоя мъркуч. Така че най-вероятно спукали се то, ще си взема оригинален. И така, за да се извърши подмяната, трябва да се бръкне дълбоко зад двигателя. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 болта, които трябва да се отвият. На самия колектор всъщност седи и клапана, който управлява, електромагнитния клапан, който управлява клапата за меко гасене. И него ще трябва да си го прехвърлим. Също тук интейка е хванат тук и тук. Трябва да го отвием стария. И имаме да поотвиеме няколко винчета и да позавием съответно. Ако времето е с нас, защото се опитва да вали навънка. И съответно, тъй като тръбичката за EGR-а, която е между изпускателния и тук в смукателния колектор, не ще отстраним. Има още една така тапа и за изпускателния колектор. Имаме за там и нова оригинална гарнитурка. И така, вземаме се с разглобяване и изглобяване и ще видим какво ще се получи.
Това е клапана, който управлява клапата за меко гасене. Също ще ни пречи. Така. Това е тръбата за ЕГР-а. Там долу се виждат двете гайки фактически, на която се държи задния край. Така. Тях трябва да ги отвием. Ето, горната страна на дълбото, които са е тук отдолу. А самия колектор. Също е на болтове с глава 600 грам. Тук се вижда най-левия. И сега ще видим дали ще се наложи да откопчая интейка от долната страна, което ще е доста тегаво, тъй като е хванат на една от тези отвратителни скови. А там не знам дали ще мога да бръкна с тягата. И ще продължаваме нататък с разглобяването. Първият болт успях да го отвия. Сега трябва да продължим нататък. За да не сипеме някой буклук вътре в изпускателния колектор, ще хванем и да си затапиме и отвора за ЕГР-а. Штрак. Другата медна гайка.
Ето и двата колектора един до друг. Очевидна е разликата в диаметъра на входа на колектора и колко по-малко фактически прави ъгли имаме по този, който от помпа дюза. Освен това, входа е на 43, ако не се лъжа, този, а тук е доста по-голям, някъде около 52-3, така че със сигурност ще имаме повече въздух. Така, ето как се получиха и нещата с долната тапа на Егиера, отворена. Тук се виждат отворите в главата за 6-те болта. И сега остава да сложим новия колектор и да го наместим. На него място за клапа, на който управлява клапата за меко гасене, няма. И сега ще ходим до една 130 единица да преписваме, да видим при нея как е монтиран. За да не ни бяга гарнитурката, ще почнем с двата крайни болта. Като този първо ще го подведем само. Съвсем лекинко. Без да го затягаме. И след това ще отместим колектора назад, за да видим къде седи гарнитурката, да наместим къде тя и да завием през нея и другия край. Така. Навиваме му 2-3 резби и сега почва забавната част да оцелиме и другия край. Имаме попадение. Решава малко колектора. Не могат да влизат болтовете безпрепятствено. Остана да видим този чеп къде ще го паркираме, да му сложим маркуча и да си ходим. Та така,
мисля, че е крайно време да споделя какви са ми впечатленията от смяната на колектора. Колата стана доста по-жива, особено в ниските обороти, между 1200 и 2000 оборота, вече с доста по-малко газ потегля. И това дали се дължи на смяната на самия колектор или на факта, че като свалих стария колектор на единия от болтовето, крайен десен рънър, ако не се лъжа, имаше масло и има голяма вероятност старата гарнитура оттам да изтърва, остава въпрос на интерпретация. Определено разлика има и тя се вижда чисто визуално, като погледнеш входа на единия колектор е 40 мм отвътре към вътрешния диаметър на тръбата, а на другия е 53 мм. Така си е сериозна разлика. Евентуален следващ апгрейд може да се вземе филтър на кутия, голямото тяло на дебитомера с целия интейк, пак от помпа дю за 131-150 коня и оттам да си докарам още малко въздух. Но това ще го правим на един по-късен етап, а в момента има нещо, което се пече вече. Тези, които следят нотификацията от канала, са забелязали. Ще бутнем малко спирачките, правим един апгрейд от 288 на 312 и даже в момента отиваме да си вземем апаратите от боя. Но за това в следващия епизод. И така, ако сте намерили това видео за полезно, отделете му им палец нагоре. Ако искате да гледате и други клипове от канала, абонирайте се. Това от мен за сега. Чао и до следващия път.